Здравейте хора! Едно кратко видео, поне ще се постара да е кратко, че все стават дълги видеята, които правя. Имах разговор с мой много близък човек, който отскоро е с нов учител, който го води по пътя на успеха. И този мой близък ми звъни и казва: ти спомняш ли си преди това, което ми казваше, че то било, ако да кажем някой ти върне повече пари, да кажем си в супермаркета, и жената на касата се обърка, и ти това нещо го видиш и трябва да върнеш тези пари. И аз казвам: да, аз все още мисля така. Това е кармата, която ти регистрираш нещо, че човекът се е объркал, и въпреки това, взимаш тези пари, които ти виждаш грешката на човека и си ги взимаш за теб. И това е карма, която ти си отпечатваш и знайно или незнайно, после ще си създадеш такава ситуация, която ще предизвика объркване, пък от тебе да вземат по този начин пари. И аз казвам: да, все още вярвам в това нещо. Да, обаче, този мой близък, да, обаче това не е вярно. Аз имам нова учителка, тя е много популярна, рекламира се. Това видео обаче не е целта да критикувам някой или да посочвам някой с пръст. В тези видеа аз искам да науча хората как да имат щастлив живот. И това са правила за щастлив живот сега и за напред. Защото много често попадаме на неща, които уж ще ти дадат щастие. Така. Идеята е, че учителят, новата учителка, този мой близък човек, казва: това не е вярно. Ако някой на касата се обърка и ти даде повече, отколкото трябва да ти даде, значи Вселената те обича, това е дар от Вселената, ти трябва да приемаш подаръци, да се научиш да приемаш подаръци. Аз направо затворих телефона и до ден днешен не съм се чувала с този мой близък, защото то е тъжно дори това. То е тъжно това, че има такива учители, които инициират такива, които подкрепят такова грешно мислене. Защото ти се стараем да имаме щастието, хора. Това няма да те донесе до щастие. Пак казвам, това не е видео с цел критика, нито ще спомена учителката, която тя е много известна, защото се рекламира и така. Не е това идеята. Нито пък да критикувам този мой близък, но реално същия този мой близък, грешното мислене какво прави? Имаше ситуация в работата, в която работодателя му каза: виж какво, от утре една седмица няма да работиш, понеже в момента не ни е необходим човек, който да извършва тази работа. А този човек е силно зависим от този месечен доход, точно лимитиран и така. Та какво си посяваш, чрез една такава лъжа в супермаркета? Защото, хора, кармата тя работи. Вярваш или не вярваш в нея, както познаваш или не познаваш закона, ако минеш на червено, ще те снимат и ще те глобят. По този начин и кармата ще те снима и ще глоби. Нещо такова. Ама то дори няма нужда да се говори за някакви глоби. Просто целта е да имаме щастлив, радостен живот и живота да ни върви и да правим неща, които после ще ни се отразят добре в живота. Това е едно голямо не, това не е вярно, че ако видите, че някой се е объркал и ви даде повече пари, отколкото трябва, и сте се разбрали и вие видите тази грешка, окей, ако не я видите, окей, не сте разбрали. Обаче ти в момента виждаш и викаш: о, Вселената ме обича, дава ми подаръци, трябва да се науча да приемам. Да, глупости. Затова после ще имаш такива ситуации в работата, в която работодателят ти изведнъж ти казва: виж, по една седмица не ми трябва да работиш. И ти си казваш: тази ситуация ми се появи, за да мога аз да се отстоя и да кажа: то не може днес за утре, няма как.
това, което исках да споделя с вас, този разговор, който... Това е едно грешно мислене. Така че изследвайте хората, от които учите и така проверявайте информацията и учителите си. Друго, което искам да кажа, че аз не съм някаква съвършена тук и не претендирам, че съм нещо толкова нещо проумяла или съм перфектна в поведението си. Аз имам грешки, обаче това е пътя и това е моята корекция. Това е нещо, което следвам и всеки един ден се стара да е по-добър, по-осъзнат. Това е най-важното, да си осъзнат за нещата. Така че не се явявам тук в ролята на някаква съвършена, дето осъзнава нещо. Просто това е пътя, който аз следвам. Той прави живота ми всеки ден по-добър и по-добър. И тези видеа са да насърчат хората да медитират, да развият собствената си мъдрост и осъзнатост и любов. И по този начин ще бъдат щастливи. Ще бъдем всички щастливи, понеже ние сме в едно общество. И то всички искаме да си живеем мирно, щастливо, спокойно и хубаво. Това е идеята. Така че свързвайте се с вътрешната си мъдрост и справедливост и не вярвайте на такива грешни учения. Намасте, мили хора! Приятен ден! Записвам това видео от моя салон за красота. Ето. Правя такива процедури, които са антицелулитни програми. Имам един костюм, който е за изчистване на лимфата. Лимфен дренаж се казва, много хубав масаж. И как да разбираме кармата? Именно по този начин, че онова, което правим на другите, правим на себе си. И то по какъв начин? Какво означава, че не съществува отсрещен човек? Защото ти чрез тези действия, това, което вършиш, това се отпечатва в твоят живот. Така че затова то е много лесно, обаче може би не е толкова лесно за разбиране. Когато удраш някой, не удраш някой друг, удраш себе си, защото в други ден ще се появи някой на светофара и изведнъж ще те удари, както си в колата и ти викаш: аз съм невинен, нищо не направих, стоях си. И то от качения дойде, развика ми се и ме удари един шамар. Това е цялата хамалогия. Не е толкова сложно за разбиране, нали? Така че хора, наистина мислете за себе си. Бъдете егоисти, както една приятелка. С нея си говорим и спорим, че тя казва, че няма алтруизъм. Окей. Дори да приемем, че няма алтруизъм, има егоизъм и ти, за да искаш да имаш хубав живот, спокоен, никой да не те тормози, да нямаш неща, които да се появяват като неприятни за теб. Ами прави добро, най-семплото, най-ясното обяснение, това лесно е да се разбере, това не е нещо science fiction, някаква трудна, сложна физика. Така че правете добро, не заради някой друг, заради себе си. И вие как ще се чувствате, как се чувствате вие, нали, всеки знае колко добре се чувства, ако зарадва някой друг или ако помогне на някой друг. Как се чувстваш? Супер! Ти самия се чувстваш добре. Дори и заради това да го правиш, прави го, дори и заради това, защото си егоист. Да? Да бъдем умни егоисти, както казва Далай Лама. Това е начинът да сме умни егоисти, да мислим за себе си, да имаме добър, спокоен живот и хубав град, общество, вселена и всичко.
това е една голяма част от философията на будизма и от философията за хубав, щастлив живот. Е така, да си радостен и спокоен, да нямаш неща, които да изникват, да те тормозят. Ама имаме неща да си изчистваме от предишни животи, но ще станат нещата. С правилното мислене всичко веднага се променя. Просто имаш мъдростта и разбирането защо ти се случват разни неща и така и си викаш, толкова глупости съм вършил и толкова неправилно мислене и съм наранявал другите и съм извършвал кражби. Всички сме го правили, хора. Взимали сме неща, които не са наши. Така. Ама човек може да се коригира и да стъпи на пътя, който ще подобри настроението ви. Намасте.